Ето ни във втория клип. Показвам стаята. Това е нашия хол, където ние играем по принцип и се забавляваме чудесно. Ето ги нашите кружки. И това е нашия часовник, нашата секция, нашия телевизор в момента, който предава някакви цари, което аз много малко го гледам. Там е дивана, когато понякога спа. Сега ще ви покажа горния. Тук, по принцип, аз отивам винаги горе. Това на майка ми стаята тук те. Играхме на... Брат ми играл на някакви войни. Тук по принцип често спа. И да ви покажа сега от другата страна. Тук е моята стая. По принцип аз тук спах и сега. Тук така, огледал, всичко. Холът е на брат ми стаята, където всичко е негово. Мотора може и да е моя, ама се тая. И той не му трябва, ама ще му променим стаята. Моята е променена вече, всичко мога да правя в нея. И също така, това е неговата стая и всичко. И какво друго да ви покажа? Това са фризери и хладилници от Китай. И всичко. И мазата е там, малко е тъмно. И тоалетната. Ето е, вуала! Това е нашата тоалетна, където всичко е модерно. Някои не са, ама единственото, което е, че са много интересни полочките. И тези също. И ми харесва тоалетната на всичко отгоре. Най-важно е и на другите да им харесват. И така. Също няма какво да ви показвам. Друго. В последващите клипове утре и други ден ще ви покажа всичко останало навънка. Надявам се да ви е харесал и довиждане. Ще се видим в следващия.